Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия. Преди да започнем, ако искате още епизоди на нея и как ловуваме духове, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Разбира се, ако искате отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега ви пожелавам приятно гледане. Слушай, един път се сни, може да си покаже бицепс. И му се видяха под мишниците, то направо долу имаше гора. Направо една цяла черна гора имаше вътре. Ще се случи, че нека имам сейвната тази снимка. Нямаше, защото ти не беше тога. Бяхме само. За морето ще ги обръснем, бе. Е, тая рамка на ме кефи. Той се беше свил ръката и пак му се виждаха. Пак ти гората. Та беше паси гората. Брат. Кой е мъжство, не съм жена. Това не означава да си чубака, брат. Ти че е чубаката, само малко кистиня да стана. Не! Айде грам баскетбол тук, докато чакаме готсно. Айде, чакай, ще ти подам. Попитай се да хванеш. Нещо ме лази! Нещо ме лази! Муха! Бат, ти скарах си акъла, бе. Найси. Това е по-плашещ от призрак, което издаде като звук току-що. Аз ляда гонят. Тебе ще те гонят. Майка ти да хвана. Монстра бавния комп, Ама и Васил бавния комп. Аз съм тука, бе. Монстра бавния комп. Без мозъча. Така, трябва да имаме Ghost Event. Sanity по 25, това е easy. И EMF. Е, сега ще ви да стои. Дейвид Мор. Окей, вземете ключа. Зети са. Взехте ли камерите за орбовете? Безпокойно се шумира. Какво каза, не се чу? Как ме зарязахте? Аз намерих тука. Аз какво да взема? Ще взема да правя снимки. И ето това. Случайно, ако пише нещо. Изчакайте ме, къде сте, бе? Що влязохте без мен? Много сте нагли. Така. Това ще е сигурно някой дядка. Отваряме вратата. А, открихте ли къде е духа? Ей, идиот такъв! Няма има компютър, друго не знам, аз викам да му откраднем. Вижте на долния етаж, стаята най-втясно. Бате, този монитор ми трябва да дадим. Защото чух да ми аз познал неща и ми се виждам. Аз съм с камерата, ако нещо го видя или има за снимане, казвайте. И аз имам камера. Така. Сега ще ли, ако намеря фокс, това ще ти кажа. Какво викаш, Коце? Коце, какво викаш? Ако намеря фокс, това ще ти кажа. О, това му се отваря, я да го хвърля. Монстра, бе! Той си бей обикна, как играе, кой е. Ние търсим духове, той... Аз викам да го биеме с ключа. Давай да се махаме от тука. Слушай. Ей, той спря. Спрятовка. Тук е ле... Много лесно ще... да, тук е. Къде? Тук ли е духа? Тук е. Добре, хвърлям книга! Аз... Четворка! Снимах коста и я взех. Чакай, излезте, имам такова заговорене. Излезте, вънка, ише. Излезте от страната, затваряйте врата. Гледай за хендрайтинг! А пе, излизаш, бе? Добре, излизам. Някакъв дядка, аз го чух. Монстър е, може да е в кенефа. Тук е. Да, знам, че е тука. Да, за парче. Слагайте... Spirit Box. Махни се. Така, Spirit Box имаме. Нямаме камера. Защо никой не е взел камера за Ghost Orb-ове? Отивам за камера за Ghost Orb-ове. Взели камера, Коце?
Взема. Добре, взимаме камерата. Взема. Аз взех. Дай ми камера. А не ми пука. Къде ще остане да видя дали има нещо? Загасете лампите да ви напомня. Василе влиза и вътре. Няма лампите. Колко ни е санитито? Колко ни е санитито? Стабилни сте, са шумлете. Повято това са под 60. Брат, направих два поредни бота в липа с камерата! А три! Как се поставя тази камера, бе, човек? Ето! А, най-накрая се сети. Няма го установа, не виждам нищо. Ама може да не е в тази стая, да е в съседните две. Ох, не знам, аз вече... Аз без диска ми изразходвах една снимка. Къде е? Е там. Не, чакайте. Абе, къде има килери, бе, хора? Къде има килери? Ни хубаво. На втори етаж, ама ние ще умрем до... Окей. Ама, то свърши като, не знам дали знаете. Това беше бъгал от тази. Не, знам само, че не беше в тази стея. Брат, той е какво квичи, бе? Виж го! Ама не беше и на втори етаж, така че... Не е на втори етаж. Той е в тази стея. А, той е писал. А, има хендрайдинг! Ето в тази стея там. Хендрайдинг, монстър е хендрайдинг. Какво? Поемаш? А, Ghostwriting, ох, аз всеки път го бъркам. Абе, и тука се виждат някакви ръце, дето... Преместих ли камерата? Есте. Предте да пипате там, врата. Аре влизай, бе. Чаря, чука. Вижте за фингърпринц. Не мога, като някой ме... Гери хубаво. А, ето, сега пипна врата. Има ли фингърпринц? Ми, трябва да разбира. Тук не е. Не искам да влизам в тази стая там, защото ако започна хънче обра. Освен ако монстъра, монстъра имаш ли такова смъчти кое? Поискаш. Да, какво да бяло, това сладолет ли е? Откъде знам, не виждам нищо, добре. Ела с мен тогава. Да видя за смъчти кое. Аз съм сигурен, че не е тук обаче. Няма фингърпринт, човек. Според, толкова съм сигурен, че е они в момента. Кога ще се падне ревенант, бе, брат? Никога. Брат, тия сенки ме плашат обаче. Трънк. А, вижте зайче. Йори, магарето Йори. Къде бе, къде Йори? Чей, ето тука. Това зайче тук ли е било бутното? Я, гене. Да го снимам ли? А, магаре ли зайче? Та, колеги. Не би го се, къде си са на времето днес? Ей, гониш ли ни бе? Я също се опра тука. Чайките да го сопра. Ева го, чувам го. Бате, не го виждам. Не стига левел 5. Настъбите, настъбите към 5. Ще го спра. Ето го, е, дебелак. Той е мълдъбел. Не стига левел 5, няма ЕМФ левел 5. Кой мря? Васил. Добре бе, как мене ще убиеш бе? Дъртак мръсен! Я да ги видим дали поне ще се измъкнат. Дай ме го тук. Да, направим. Всичко направихме и накрая мене ме изтресе. Да ви чакам ли да влизам? Влизай. То само трябва да преместиш. А! Всичкото отгоре монстъра викаше през цялото време, не аз. Време да умра. Пак, да видя за ЕМФ-а. Батко Гошо... Ето свети в зеленко е. Аз съм си го оставил той па, не знам. Я, гони ги! Някакво смущи. Ето го! Гадният дебелак! Слиза надолу! Мхм! Ок,
изказа телефонова си, очакай. А, снимат ми труповете. Ето и ме помахвам. Йони, ме, то е ясно, че никой не те оспорваше, бе. Сарво. Айде, пътувайте! Ама няма и ме в Леопед, как ще уни? Еми, значи... Просто срамежлива и не сака да се покажа това с много, откъде да знам. Поправи демона. Нищо... Много мегаше не можеше да го снимаш, едно от двете беше за мен. А сигурен ли сте, че имало спиритбокс? Значи, духаш. В момента буквално ми казваш какво прави фантом. Е, да, фантома беше така. Смето демон фантом и те едни също. Айде палете по-бързо, бе! Я спирам, чакайте, чакайте! Обаждам се от отвърното! Он е ли спирит, кой е да? Мога ли да ви питам защо той мене ме уби при положение, че не издарох нито един звук и влязох преди монстъра? Защото това няма никакво значение. А, тях духа ги видя, напълно фъкъпнаха смъчтика и дори не оцели духа. И затова духа не беше стъннат. Съвсем перфектно си нацелих духа. Аз, добре, само да кажа, на моя екран дори духа не се видя. Просто ме сграбчи от нищото в... Аз го видях. Буквално духа беше точно зад тях и нямаха време да затворят вратата. Добре, защо? Ама, значи последния път като таковахме духа и аз отново не го видях. В смисъл, буквално монстъра хвърли смъчтика в нищото. Да, защото духа премигна пред мен и го хвърли. Ми не знам, аз не виждам нищо. Той се виждаше. Той за... видях го за една милисекунда, беше някакъв дебелак и го хвърли по него и явно, не знам, направи някакво... Ако чуеш хардбит, това означава, че духа те гледа. Без коментар. Направо не мога да повярвам, че отново на моя екран нямаше дух. Разбира се, по сърцебиенето разбрах, че ме е гледал право в очите. И после просто си ме докопа и ме изнасили. Още по-гарното е, че не успяхме да познаем кой е, тъй като ни липсваше последното доказателство и просто научкахме. Но няма значение, аз лично доста се забавлявах, особено с Бай Монстъра. Ако и при вас е било така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!